Какъв е адрес? Ами вие на хотела ме оставете, аз оттам ще се оправя. Какво? Не си ли виждал гола жена? Връщам те в училище. И да ме върнеш, аз пак ще отида, какво? Ей, махни, ей! Вече аз сама съм си го избрала това, защото ме Махни! кефи и ми плащат, пари ми плащат. Законите ние ги пишем. Ние сме Господ. Тая държава. Мишо, не прави глупости, Мишо! Сърдечен хирург. Днес ми е последната операция в България. От вторник започвам работа в Хамбург. Значи емигрирате? Това вече не е емиграция, а евакуация. Вие ли сте се обадили за такси на моста? Писна ми, искам да приключа. И що? Не е твоя работа. Щом си ми викнал таксито, вече има работа. И що сменихте станцията, де такова готино парче? На мен, госпожице, синът ми умря скоро. Тежко ми е още. Се обади полицията и... Пробвай. Искаш ли ефтини хубави обувки, а? Мога да реда. Време от гробищата ги вземам. Един приятел ми ги носи. Как така от гробиш? На мъртвите не им трябват чупици, на живите им трябват. През деня съм свещеник, вече карам такси. Това позволено ли? Библията нищо не казва за това. Тогава не е имало таксите. Вярвате ли в Бог? Къде беше той, когато дъщерите ни станаха проститутки, а синовете ни престъпници? Не богохулствайте! Бог отдавна напусна тая страна, барабарства с 1/3 от населението. Ние го изгонихме. Ей, затова сме на това деличе сега. Посоката, братци, посоката. Няма, изгубихме. Може и България така да се спаси с ново сърце. Няма шанс. Спасяват се болни хора, не трупове. Има. Просто трябва да се намери точно сърце.